уважаеми дами и господа народни представители! Аз искам да направя изказване в подкрепа на предложенията, които господин Ерменков преди малко направи към разглеждания от нас параграф. Искам да кажа, че те са в духа на приетите от нас тук на първо четене предложения на внесения от Обединените патриоти законопроект. Комисията за енергийно и водно регулиране има регулативни и надзорни правомощия. Вижте, тя издава, има лицензираща власт да издава лицензии, да променя тези лицензии, да отменя тези лицензии и да прекратява тези лицензии на електроразпределителните дружества. Но към момента тя няма нужните правомощия да се произнася относно одобрението и прехвърлянето на дялове от тези дружества. Така както колегата Крум Зарков вчера тук от тази трибуна даде много подходящия пример за ситуацията към момента, в която електроразпределителните дружества трябва да искат съгласие от регулатора, за да продадат един тръвопост. Но ситуацията, в която се намираме в момента с сделката с ЧЕЗ, когато продаваш цялото предприятие, регулатора дори не е уведомен. И към момента Комисията за енергийно и водно регулиране не е уведомена за тази сделка. И тя счита, че няма право и основание да се намесва в тази сделка. С тези промени, които днес предлагаме, ние според мен защитаваме обществения интерес. Държавата до момента се е лишила от един такъв инструмент за защита на обществения интерес при такъв тип сделки. Защото говорим за монополен доставчик. Не говорим за услуга, която можеш да си получиш от всякъде. Говорим за активи, които за мен са активи от енергийната критична инфраструктура. Говорим за услуга, която има огромни социални измерения и отгоре на това пряко влияе върху сигурността на страната. Затова считам, че така направените предложения ще дадат възможност на регулатора наистина да има тези правомощия да се произнася и да одобрява такъв тип сделки. Добре, обяснявам такъв тип сделки, защото към момента това твърдение, че държавата има достатъчно механизми, не отговаря на истината. Вижте, Комисията за защита на конкуренцията трябва да се произнесе по сделката за ЧЕЗ, но тя ще се произнесе от гледна точка на влияние на пазара и концентрация. Там ЧЕЗ функционира, няма проблем. Комисията за финансов надзор ще се произнесе за сделката от гледна точка на това спазен ли е закона и дали ще бъде направено търговото предложение от новия мажоритарен собственик към миноритарните акционери. И по същество се оказва, че няма институция, която в момента може да спре тази сделка. Няма европейска държава, която може да гледа безучастно към това, кой придобива собствеността на такъв тип активи, които, пак казвам, са елемент от националната сигурност и предоставят услуга с огромно социално измерение за гражданите. Затова надявам се залата да подкрепи и да защитим обществения интерес, давайки този инструмент на регулатора. Благодаря ви.